Добър вечер, уважаеми приятели, добър вечер, уважаеми граждани на град Смолян. Ще помоля сега и музиката да спре. Музика ще има на края на нашето предаване. Разбира се, аз съм сигурен, че музиката много ни помага да преодолеем заедно стреса и проблемите, които се чуват в нашите открити предавания, но се радвам, че ги има, защото смятам, че през последния един месец и преди това, през предходния месец на протести, които младите хора направиха в България, българските политици най-сетне прогледнаха и разбраха в какво положение се намира българската страна и българския народ. Сега сме в Смолян, за час и половина ще се опитаме политиците, които кандидатстват за доверието на българските граждани на изборите през 12 май, да чуят и да пипнат буквално проблемите, които вълнуват хората в Смолянския регион. Не случайно казвам Смолянския регион, защото тук са дошли хора от цялата част на тази прекрасна част на Родопите, които ще ни запознаят със своите сериозни проблеми. От сутринта тук възникна проблема с Родопския драматичен театър, който се оказва закрит от предишния министър Вежди Рашидов. Има и още един проблем, с който вероятно ще започнем, и това е болницата в Девин. Току-що разбрах, че хората са пристигнали оттам и ще им дам думата. Преди това обещах от сутринта, в мен са исканията на гражданите на град Смолян, които са участвали на протестите през месец февруари и са подкрепили националните протести в страната. Разбира се, националните искания ги знаем. Част от тях бяха свързани с сметките за тока, за водата, за парното. Ще припомня част от тези искания, но ще конкретизирам и местните искания, които са отправени към Смолян. И те са: право на свободен избор при пенсионно осигуряване, намаляване на пенсионната възраст за жените и мъжете с 2 години, промяна на изборния закон, промяна на Конституцията, граждански контрол върху съдебната система, граждански квоти в регулаторните органи с право на глас при вземането на решение. Искания за Смолянския регион, които хората отправят. Това искане е подписано от Ралица Данчева, която е областен координатор на гражданско движение Днес. Премахване на монтираните върху жилищни сгради антени на мобилни оператори и изнасяне извън населените места. Изграждане на онкоцентър в Смолян. Това е едно от най-важните искания на Смолянския регион. Възстановяване на професионалния статут на Родопски драматичен театър Николай Хайтов. Да се осигурят държавни субсидии за ансамбъл Родопа. Централната и местната власт да създадат условия за развитие на дребния и средния бизнес и привличане на инвеститори. Легитимно гражданско присъствие в местната и съдебна власт. Да бъде променена формулата за издръжка на един ученик за училищата в Смолянски регион и съответно увеличение на учителските заплати от 1 януари. Спирам до тук, за да ви представя хората, които са при мен на така наречената импровизирана сцена. По някой път тя се превръща в клада, буквално. И това са следните събеседници. Представител на партия ГЕРБ доктор Даниела Дариткова, която е кандидат за депутат. Представител на БСП Дора Янкова, също кандидат за депутат. Представител на ДПС Мустафа Карадая. Представител на РЗС Здравко Чепишев. Живко. Представител на Движение България на гражданите Димитър Палагачев. Представител на СДС доктор Хасан Хаджиев. Представител на ДСБ Зарко Маринов. И представител на ВМРО Александър Сиди. Той също е кандидат за депутат. Здравейте! С вас, уважаеми граждани, наистина хиляди сте, са Таня Иванова и Моника Гаджанова. Таня, добър вечер. Какво е настроението на хората около теб? Добър вечер. Емоциите са много големи. Тук при мен има многодетни майки, хора от протеста, актьорите от драматичния театър Николай Хайтов, безработни подсказват ми, така че да се готвят твоите гости горе за много въпроси. Аз предлагам да направим така. След малко продължаваме с другите горещи теми, но понеже от сутринта една гореща тема се оказа закриването на драматичния театър, нека да започнем с тази тема. По принцип, често когато политиците правят дневния ред, културата оставя на последно място. Понеже сега ние журналистите го правим, да започнем с културата. Добре. Да, това само да каже театъра с най-голямата сцена на Балканския полуостров. Заповядайте. И още една добавка, една от 12-те за 20 век в своя клас наградена
за архитектура на архитект Стефан Попов. Но не това е най-важното. Аз мисля, че най-важно от всички са хората. И първият ми въпрос към всички, които са горе при вас, защото малките партии, новосъздадените и гражданските движения нямат място за да влязат в диспута, все още не са конституционирани, както се казва, достатъчно добре. Всички те могат ли да се хванат заедно сега за ръка и да застанат зад една национална кауза? Защото не можем да говорим за култура, без да има национална кауза за България, нещо около което се обединяваме, без да има стратегия за развитието на тази култура, която да съответства на всеки регион индивидуално, защото другото е да освободим тази територия, наречена Родопи, за съседните нам държави. Защото културата, както изглежда нещо вторично, хората сега имат нужда от хляб, нисък ток, работа, но културата не е вторично, тя създава цялата човешка среда. А театърът преди 2 години беше безогледно закрит и очите на творците тук бяха замазани с някаква мижава формула сцена Николай Хайтов. Такава нямаше. Творчеството замря. Обслужвани бяхме от Пловдивския театър, но само тук, само в Смолян. Докато на времето нашия театър се водеше театъра на колела, обикаляше целия регион и хората, младежите в този регион имаха представа какво значи култура, какво значи театър. Госпожо, имам един въпрос към вас, ще бъда много конкретен. Кой е човека, кое е политическото лице, защото явно има някой овластен, който си сложи подписа под края на този театър? Кой закри театъра с подписа си? Значи аз ще започна директно от министъра, въпреки че имаше много сътрудници. За мен е министър Вежди Рашидов. В порива си да направи реформа, направи някакво си подобие на реформа. Второто беше на местна почва. Аз искам да помоля същите тези представители на политическата власт да престанат да ни спрягат като разменна монета нас интелектуалците. Защото всеки си знае вината, но ние не искаме да се връщаме там. Искаме да знаем какъв е пътя това да се поправи. Добре, и да имат доблест да кажат да, сгрешихме. Така, доколкото разбирам от вашите думи, 2 човека трябва да отговорят на този въпрос. ГЕРБ и БСП. Кмет и министъра на културата с основна заслуга преди 2 години театъра да бъде закрит. Госпожи, заповядайте. Уважаеми госпожи и господа, скъпи съграждани, нека да си припомним хронологията на събитията. През 2002 година община Смолян сключва договор за издръжка на Родопския драматичен театър и заплащане на сметки, който договор продължава до 2009 година и до тогава плащанията са редовни. 2010 година на 1 февруари този договор сезона и тогава Смолянският драматичен театър успява да изиграе само 13 постановки. Това прави показателите на театъра изключително слаби на фона на всички други национални театри, заради липсата на отопление. И това прави необходимо създаването на изнесена сцена на Пловдивския театър. Впоследствие 2,5 години Чакайте да чуем отговора, ще коментирам. Признавам, че не можаха да се реализират реформите с достатъчно натоварване на местната трупа. Срещала съм се с вас. Сега, госпожо Дариткова, това, което правите, вие обвинявате актьорите, че не са се справили. Не обвинявам актьорите, обвинявам община Смолян, че поради неплащане на издръжки беше изключително затруднено поддържането на залата. Кой идва и играе в студена зала? Нека да припомним в каква лоша ситуация беше театърът, течеше покрива отгоре спрете до тук. Таня, виждам, че около тебе са актьорите, нека да коментирате, след това и Дора Янкова, която беше кмет по това време. Ето го и господин иска думата. Това не е вярно. Чакайте, там идете по микрофона. Това не е вярно, което казва госпожа Дариткова. Госпожа Дариткова, като народен представител, тогава 2010 каза следното нещо. Тук, разбира се, ще продължават да се правят постановки. Ако тези постановки все пак отговарят на изискванията и търсенето на интереса на публиката. Тя това го обеща, когато закриха театъра. Това беше след изнасянето на сцената на Николай Хайтов. И нека да не хвърляме вината върху само отоплението. Театърът беше предаден отвътре със съдействието на правителството.
Това беше сценарий, който беше обслужен. Театърът не работеше, точно защото години наред се изповядаше правилото: колкото по-малко работим, толкова сме по-евтини на държавата. Не е само това. Ето тия вътрешни пререкания изместиха епицентъра. Аз мога да продължа и искам да чуете много важни неща. Ето какво казва нашия бивш директор Кръстю Кръстев, настоящ директор на Пловдивски театър. Важно е да се знае, че тук ще се правят доста от проектите, особено през пролета и лятото. Ще има сериозна творческа дейност. И имам идеята Смолян да стане място, където младите театрали на България ще правят всичките си първи представления. Плюс това, освен американски уъркшоп, може да развием още един европейски проект, който можем да задвижим през лятото, и се надявам Смолян да стане меката на театралната дейност в България. Момент! Това нищо подобно не се случи, защото господин Кръстев каза следното. Когато са му предложили да стане директор на Пловдивския театър, той казва: трябва да съм идиот, за да откажа. Пловдивският театър е страхотна хапка. Ако се случи, ще бъде много добре. Но, нека да видим какво от тук нататък следва. Ето откъде идва всичко. И това не е вярно. Политиката на ръководството, което се беше преди под ръководството на Кръстю Кръстев, се водише точно в тази посока. Колкото по-малко да има работа, колкото по-малко актьорите да бъдат заети, колкото повече да се говори, че тук нищо и никога не може да се случи. Защото тук е имало вече замислено какво да се прави, господа. Таня, дай думата и на други хора от актьорите. Виждам, че... Дай на този мъж там също... Това е директора на театъра. Да. Аз се вода управител на сградата в момента. Представете ли се докъде се докарал театъра да няма директор, да има управител на сградата? Вижте, трябва да се уточнят. Такова безкултурие и такова безхаберие. Трябва да се уточнят две неща, два детайла. И да се стигне до тук. Че ако не се беше намешлила община Смолян в лицето на новия кмет, сградата щеше да бъде закрита още миналата година, защото тя течеше отгоре до долу. А това, което става дума за отоплението, то е самата истина и аз разполагам с документите, с цялата преписка, която е между община Смолян и директора тогава на театъра Кръстю Кръстев. Става дума за 100 000 лева, които община Смолян тогава не плаща, защото вече касата на госпожа Янкова е достатъчно празна, за да плати тези пари. Така. И наистина показателите на театъра в този период са доста ниски, но наистина, че Кръстю Кръстев сключи сделка за собствено удоволствие и за собствено обогатяване и изгода, това пък е останалата част от истината. Кой го сложи Кръстю Кръстев? Министъра на културата така, след добре. проведен конкурс. Сега Дора Янкова да отговори защо не е давала пари за театъра. Здравейте, госпожа Янкова. Здравейте, господин Бареков. Уважаеми смоленчани, има няколко неща. Има постановление на Министерския съвет. Министерския съвет на ГЕРБ закри Родопския драматичен театър. И това е документ на правителството. Второ, общината не може да финансира държавна сграда по законите. Трето, когато бях кмет и се обадих по телефона на тогавашния депутат, сега кмет, и казах: Николай, отивай, привежди, става нещо страшно, каза: спокойно, знам, ще стане по-добре. Стана ли по-добре? Сега искам да помоля моите колеги всички. Не лъже, нека някой излезе срещу мен. И второ, и трето, господина, който е управител в момента, има много ангажименти към тази сграда. Когато той ползваше тази сграда и дупчеше тавана да си сложи радиото и не плащаше наем, е редно сега да я възстановите, господине, затова тече сградата. Иначе Стефан Данаилов даде точно 1 милион и 200 хиляди лева тази сграда да бъде по-добре. И господин Бареков, последно. Аз мисля, че тук няма нито един политик, който стои, който да е против театъра. Ние имаме нужда от 3 управленски решения. До едното кмета е озрял, но полуозрял. Искане на общината за
театър. Това не е за държавен решение театър. на Общински съвет за създаване на регионален културен център. Искане... И в рамките на този регионален културен център може да се развиват едно решение за театър. Включително и за държавно субсидиран театър. И второ, в българския парламент, когато се приема бюджета за закона за бюджета, съжалявам, че госпожа Дариткова е пропуснала да предложи миналата година това, да се предложат едни 300 000 лева, което нищо не е като уважение към родопчани, за да може да има делегирана държавна дейност. А общината, да, нека да прави отоплението и нека Адриан да стопанисва. Благодаря ви, давам думата на тези три решения. господин Карадайъ и на господин Чепишев. Има ли кратък въпрос? Ще има ли тук политическа воля театъра, Родопски драматичен театър Николай Хайтов, да отвори врати от новия сезон театрален, който по принцип започва есента? Това е въпроса. Хората това искат да чуят. Другото са ала-бала. Добър ден, скъпи съграждани, и от мене. Аз искам само едно изречение да кажа в тази сфера, в малко по-общ план. По време на нашето управление бяха разкривани театри. По време на управлението на ГЕРБ се закриват театри. Аз ще дам един пример. Един пример. Освен нашия театър, който е закрит тук, закрит е и съседния театър, който носеше името на майка му на Вежди Рашидов, на министъра на културата, Кадрия Лятифова в Кърджали. Също е закрит театъра. Закрит е и Разградския театър. От тази гледна точка, това, което ние сме го правили по време на нашето управление, е ясно. Ние сме вървяли в тази посока да има културата развитие. ГЕРБ с тяхното си управление тръгнаха да закриват театри. Театър ще отваря ли врати от есента, ме интересува или няма да Ние ще работим в тази посока. Така, господин Чепишев, набързо кажи. Уважаеми дами и господа, виждате 23 години тези, които са ни управлявали и в партии, и политици, никой не им вярва. Те прехвърлят отговорността, едните прехвърлят отговорността на другите. Българският народ, всички тези 23 години, които са управлявали, носят отговорност и за театъра, и за здравеопазването и всички области. Нужна е нови лица, нова политическа система. Ама театъра ще отвори ли се? РЗС ще направи всичко възможно от този театър да заработи. Сега, вижте, уважаеми актьори, аз какво предложение имам към вас. Чакайте да ви кажа. Сега, тези политици, разбира се, те могат да обещаят, някои от тях ще влезат в парламента, други няма да влезат. Така, моето предложение е конструктивно. TV7, заедно с вас, тук са младите хора и лицата от протеста, те след като идват с нас тук, ето тук е Дончо Дудев е дошъл, сега ще му дадем думата, тези хора очевидно не са се отказали. След изборите ще продължи гражданския натиск. Подаваме си ръце всички заедно, гражданите, медиите и вие, и ги следим. Ако театъра не отвори врати, вие имате пълното право, заедно с младите хора, да блокирате президентство, в случая сега той държи властта, след това парламент и Министерски съвет. Когато медията е с вас, ще има кой да ви чуе. То е много просто. Приемате ли това предложение? Дай му думата на... Кирил, познават ме всичките. Познавате ме абсолютно всичките. Две думи искам да ви кажа. Няма логика да се закрива театър. Не може в Кърджали да има турски, куклен и драматичен театър. Не може в Разград да има турски и драматичен театър. Не може в Ямбол на 25 км да има два театъра. Не може Хасково и Димитровград 15 км да има два театъра. Пазарджик, Пловдив са 40 км два театъра. Не искам да се качвам горе. Не може! Ние сме на 100 км от Кърджали, на 120 от Благоевград и на 100 от Пловдив. И тук, знаете ли, от Златоград до Борино, няма. Хората казват, защо не идвате да играете? И казвам, ще ви кажа защо. Кръстю Кръстев, Вежди Рашидов, Красимира Филипова, дадох ви държавен агент, държавна сигурност, Вежди Рашидов ми ходи по телевизията и плаче колко неща се не бил и колко десе
изстрадал от това нещо. Красимира Филипова е от НДСВ, от Царя. Той назначава агент на Държавна сигурност, за да закрие театъра. Добре, аз защо плаче по телевизията? Тук на идване срещах една дама, тя сутринта дойде при нас, представи се по макиня по происход, много държеше това да го уточня. Женичката каза следното. Каза не само, че ни взеха театъра, и кино нямаме. Човек няма къде да отиде 2 часа да загуби малко време. Ще има ли кино? Да, добре, май месец. Сега. Има 300 000 инвестиции, ще се открие 3D кино в сградата на театъра в Смолян. Да, на политик. И ще отидем към другия проблем с болницата в Девин. Кажете. Поемаме ангажимента... Така говори Зарко Маринов. Да, поемаме ангажимента да работим за отварянето на Родопския драматичен театър и да бъде възстановен статута му такъв, какъвто беше. Защото театърът в Смолян беше закрит. И повтарям пак, по предложение на министъра на културата Вежди Рашидов, с постановление на Министерския съвет. С постановление на Министерския съвет. Ви, само, и може да бъде разкрит наново само с отмяна на това госпожа Дариткова каза, че ще има кино, а закриха театъра. Откъде намерихте пари за кино, госпожо Дариткова, закрихте театъра? Частна инвестиция. Намерили сме частни инвеститори. Добре. Така. Сега, Моника Гаджанова е с хората от Девин. Тези хора бяха излъгани, болницата им беше затворена. По принцип аз съм свързан с Девин и познавам проблема. Така. Молбата ми е само те да маркират жестокия проблем, след което ще имаме кратка пауза. Моника, добър вечер. Добър вечер. Аз знам един човек, който гради тук до Смолян. Бях в храм Свети Пантелеймон, тук на път за Пампорово. Игуменката Христина се нуждае от 16 000, за да си плати строителния материал. Жената не е спряла от 1988 година да работи тук и може би е свършила малко повече работа за изграждането на този храм за душата от много хора, които са на трибуната, Николай. И искам да я поздравя за това и да ги помоля да й помогнат. Сега преминаваме към болницата в Девин. Тук са представители на закритото лечебно заведение. Здравейте! Добър вечер! Валентина Павлова съм, председател на инициативния комитет за възстановяване болницата в Девин. Господин Бареков, молбата ми към вас е, ако може, понеже тук присъстващите господа политици, които са пред нас, те не са политици, не ги избира само Смолян, а ги избира 22-и многомандатен Смолянски район, а това значи, че Девин, Борино и Доспат попадат в този многомандатен район. Аз имам предложение първо да ги качим от тук в една линейка, да ги закараме до Кестен, Бръщен, да ги закараме до Срънча, до Попътуват 10 км черен път, тогава да ги върнем и да видим как ще се чувстват и тогава да продължим дебатите с тях. Така, откъде се намериха 100 милиона за подслушване, а не се намериха 1 800 000, за да се спасат 30-хилядното население на 3 общини. Предколедно се дадаха 2 700 000 на гербаджийските общини Смолян, Златоград и Доспат, а не се намериха 1 800 000, за да се отвори Девинската болница. И другия въпрос ми е, ако сега тръгнем към Девин, ще видите, че пътя е в окаяно състояние, дупка до дупка. Гробница. И не един смъртен случай имаме, а вече наближава 20 смъртни случаи. Само да ви кажа, че сме го снимали репортаж за този път. Той ще бъде показан кога, Моника? Тази вечер в Нюс 7. Тази вечер в новините пътя отчаяваш. Аз също имам въпроси. Така, нека да спрем само за кратка пауза. Кой е политика? Ето аз искам да бъдем конкретни. Между другото, Смолян е един много толерантен град. Тук наистина умеят да се изслушват хората. Кой е политика, който ви излага за болницата в Девин? Има ли конкретен политик? Може ли да отговорим на този въпрос? За нас, главният виновник, понеже аз, освен като гражданин на град Девин и като общински съветник, който се намирам и от двете страни на проблема, категорично мога да заявя, че нашият посредник в лицето на госпожа Дариткова е причина ние да не си открием болницата. И имам доказателство за това. Така, нека да спрем. Аз също искам може ли само да й задам въпроса, защото той е свързан точно с това, което твърдя. Искате ли да го направим така? Съвсем кратка пауза да излъчим реклами. 2 минути, вашия въпрос и госпожа Дариткова ще може да отговори. Благодаря.
Уважаеми приятели, България без цензура, предаваме на живо от Смолян. Тук гражданите повдигат изключително сериозни проблеми, а политиците за сега участват в нашата дискусия, слушайки повече това, което гражданите говорят. Както искам кратко резюме да направя до момента, съдбата на Родопски драматичен театър има консенсус поне, че тя ще бъде решена на ниво Министерски съвет и парламент веднага след изборите. Гарант за това ще бъде нашата медия и след малко ще дадем думата и на хората от Смоленския, от националния протест, които би трябвало да стегнат граждански обръч около тези институции веднага след изборите. Втория проблем, който излезе, е проблема вече за болницата в Девин. Имаше конкретно обвинение тук. Връщам отново към Моника, за да чуем конкретния въпрос към госпожа Даниела Дариткова и тя да може да даде своята позиция. Оказва се, че тя е била посредника между държавата и общинската болница в Девин преди нейното фактическо и физическо ликвидиране. Моля. Госпожо Дариткова, ще имате ли доблестта най-накрая да признаете, че политиката на ГЕРБ спрямо общинските болници е тяхното ликвидиране с цел централизиране на здравеопазването в областните центрове, защото това е записано във вашата програма, както и кажете на хората, обяснете какво е това чудо с 10 легла ДКЦ, как това чудо ще се самоиздържа и какви заболявания ще лекува, защото дълго време, на нас ни отне цяла година време да убеждаваме Министерство на здравеопазването и Министерство на финансите, защото вие ги бяхте подвели, че нашата болница е затворила заради липса на лекари и на специалисти, както и на пациенти. Защото нашата болница затвори с 4 работещи отделения, пълни с пациенти. И това, което говорихте нагоре по стълбичката, не ви прави чест като човек, който трябваше да защитавате интереса първо на хората, които са ви избрали. Госпожо, нека сега да чуем отговора. Заповядайте. Аз съм човек, който никога не лъже. Винаги мога да застана с открити очи срещу моите избиратели и съм човекът, който, както разбирате, съм човекът, който е бил единствено от народните представители в 41-я парламент ангажиран с проблема на Девинската болница. Защо не успяхте? Крахът на тази болница е започнал още преди 10 години, когато системно болницата е източвана, лошо финансово управлявана. Никога не съм твърдяла, че тя е прекратила дейност поради липса на лекари. Напротив, тези лекари работеха без заплати, защото бяха купувани екзотични апарати. Госпожо Дариткова! Там стои литотриптер, апарат за разбиване на камъни, който неизвестно и незнайно защо е закупен с одобрението на тези, които са управлявали и са собственици на болницата. Общински съвет в Девин. Това означава, всъщност хората ви питат защо да е екзотика апарат, който разбива бъбрици, при положение, че в Смолянския регион бъбричните проблеми са че това не може напад. да се осигури достатъчно натоварване. Това е скъп апарат. Всяка болница трябва да прави много ясен мениджърски разчет между приходи и разходи. Не може да си позволите апаратура, която няма и в стабилна болница, като областната. Не може да се правят ремонти, а да няма достатъчно средства за лечение на пациентите. Има безброй финансови одити, които доказват, че болницата престъпно управлявана. Добре, приемаме, че е била в финансов колапс. Защо не я спасихте тази болница? Хората казват, дадахте 100 милиона за подслушване, не дадахте 1 милион за болницата в Девин. Защото не знаем този милион кой го е похарчил и къде са отишли тези пари. Сега, за да се разкрие болница, е необходимо. Нека то, който е похарчил милиона, да си понесе отговорността. Вие защо не им дадете на хората? Защо не им дадохте още пари? Обяснявам какво предлага партия ГЕРБ. Така. Партия ГЕРБ направи възможно с нейното правителство да се разкрие дъщерно дружество на Смолянската болница. Това дружество набира персонал, но няма къде да работи. Ама с 10 легла. Не е вярно. Това е съвсем друг процес. Община Девин успя декември месец да прехвърли сградата на фалиралото дружество и от януари тя е с запори. Така. Сградата я няма, има филиал, той няма къде да работи. Дора Янкова думата, много хора искате, че пише, дайте първо, че пише. Дами и господа, болницата в Девин по хронология така стоят нещата. По времето на управлението на Тройната коалиция и при управлението на ДПС в Девин, кмет и общински съвет, както и Борино и Доспад, натрупаха задължения над 1,5 милиона. След това сегашният кмет господин Пенков
с тези общински съветници от ДПС и от БСП не желаят да отменят акта за прехвърляне на болницата. Така, давам думата сега, момент сега. Господин Маринов и господин Сиди искат дума. Така, аз съм съгласен с това, което казаха госпожа Дариткова и Чепишев. Но имам един въпрос към госпожа Дариткова. След като 10 години болницата е била източвана, защо няма нито един в затвора? Цветан Цветанов управляваше 4 години Министерство на вътрешните работи. Не можахте ли да ги хванете? Защото одитите трябваше да са възложени от общинското ръководство. Това е общинска собственост. Тук да кажа нещо. Споменахте министър Цветанов, той подслуша лекарите в Горна Оряховица. Нека аз да ви кажа. Добре. Сега малко. Подслуша лекарите в Горна Оряховица, защо не подслуша тези в Девин, които са откраднали? И второ, директора, последния защото не са виновни лекарите в Девин, виновни са управляващите. Стана главен директор на дирекция медицински дейности в Министерството на здравеопазването. За кратко беше това. За кратко ме го повишиха. Така, господин Сиди. Това, което аз искам да кажа е, че виновни за цялата тази ситуация са всички управляващи последните 23 години. България е изправена пред геноцид. Ние сме загубили 2 милиона души за последните 20 години. И това го казвам на всички управляващи. Сега ще ви покажа едни хора, които успяха да изгонят. Така че това, което каза госпожата преди малко, през последните години, мои приятели ги изгониха в Германия, сега ще ги видите. Нека да спрем за малко, ще ви дадем думата. Понеже господин Сиди от ВМРО повдигна темата за 2 милиона изгонени, сега искам камерата на TV7 да покаже едни прекрасни деца. Аз ги познавам, тези хора са работили с мен. Майката Юляна дори работеше при мен. Тези дечица, тук е техния баща, вижте ги как изглеждат, вижте ги тези българчета, прекрасни, с дълги аплодисменти за тях. Руси коси, с прекрасни очи. Те са доста братчета и сестричета, ето го баща им там, днес той пристигна от Германия, видя ни сутринта и дойде на площада. Тези хора, българската държава, успя да изгони. Те вече не живеят в България. Искам този човек да ни разкаже сега тази история, за да видят политиците, понеже ние говорим глупости на Изус. Изгонили българи, няма ги младите хора. Вижте какви хора изгониха, хората при мен тук, вижте какви хора успяха да изгонят от страната. Покажете ги. 6 дечица имате? 6 плюс 1. 7. Ние показахме последното как се роди, тя го роди Юляна в къщи, между другото, и го показахме веднага след като се роди наживо в ефира на TV7. И сега тези 3 руселки ще ги заведете в Германия. Защо? Това са момчета, да, това са 3 деца, които останаха в България, за да си довършат годината. А другите 3 са вече в Германия, благодарение на доктор Дариткова, която каза, че сме бреме за държавата. Никога не съм казвала такова нещо. Никога. Доктор Дариткова, ако не ме съдите, аз го имам на запис това нещо. Никога не съм казвала такова нещо. На връх Коледа ми казахте, че ние сме бреме за държавата. Събирате вие грях. Никога не съм казвала такова нещо. Нека да ме е грях всичките ми деца да са като лекари за вас и за децата ми. Нека да ме е грях. Нека да ми е грях. Това е документ от германската държава, която ми дава, не може да повярва, че българската държава дава 18 евро на дете. И ми е писала писмо, което господин Бареков ме помоли да го преведа, аз го преведох. Преведахте ли го? Дайте само писмото, ако обичате аз да го... Където казват тази сума, която сте декларирали... Това не е писмото, той го е превел, това е, да. Ето го превода. Това са помощите, които... Да. Вижте какви суми дават на никакви. Ние отидахме там без работа, без нищо, ми пишат, това ако не ви стигат тези пари, ще ви дадем още. 200 евро на дете дават, плюс всичките осигуровки. Госпожо Дариткова, аз си плащах осигуровките много редовно и знаете колко хора съм издържал в България. Знаете какво предложих и на премиера, и на господин Цветанов. Вие не предприехте абсолютно нищо да направите така, че детските градини в София, които предложих и на госпожа Фандъкова, да ги направим с нулеви емисии. Знаете, че разполагам с ноу-хауто да направят детските градини, новите в София, да не струват нищо на държавата. И предложих и на премиера това да бъде политика, да направим политика на държавата България. Кой ви устрои тези срещи, господине? Това беше моята роля на народен представител, да бъда посредник. Но от тук нататък... Защо тези хора не останаха в България, всъщност? Защо останаха в България? Не, защо не останаха? Аз имам обяснение. Защото наистина при това положение на нещата не можаха да си намерят достатъчно препитание родителите. За съжаление, бизнесът на господина фалира.
За съжаление, наистина социалната политика не беше най-силното черта на управлението на ГЕРБ. Тук пред нас. Добре, ще признаете ли, че социалната политика беше тотален крах? Не мисля, че беше тотален крах, но беше наистина малко изоставена назад на базата на желанието ни да стабилизираме финансово държавата. Добре, нормално ли според вас деца да живеят и да съществуват с 35 лева на месец? Само, че това са само детските надбавки. Трябва да има заетост за родителите, за да може те да издържат децата си. Ние сме единствената държава в Европейския съюз, която е признала за минимален доход, при който си беден 230 лева, а хората живеят с по 120 лева пенсии. Само, че няма как социалната политика да не бъде отражение на икономиката. Ние сме и най-слабата икономика в Европа и сигурният път за стабилизиране и развитие на социалната политика е през работеща икономика. Базата на тази работеща икономика е финансовата стабилност. От тук нататък наистина социална може да бъде една икономически силна държава и това сме заложили в следващият етап на нашата програма. Аз искам да кажа нещо и то ще бъде в защита на доктор Дариткова, защото Моника направи едно разследване преди 2 години, само да кажа, за цената на лекарствата. Оказва се, че лекарствата в България, заради връзките на Симеон Дянков с различни октоподи в здравеопазването, беше нараснала с 500%. Разследването беше на Моника Гаджанова. Ние получихме тук подкрепа от доктор Дариткова с това разследване, защото групата на ГЕРБ също не беше единна по него. Доста хора на Дянков и на хората, които стояха зад него и които реално изградиха този октопод с лекарствата, имаха проби в тяхната група. Нали така беше? И вие подкрепихте това разследване. Категорично не съм съгласна с обвързването на краха на лекарствената политика с политиката на ГЕРБ. Имаше правила, които бяха заложени предварително и партия ГЕРБ направи и лично аз съм внесла промени в законите за лекарствените препарати в хуманната медицина. Кой ви разкри всичко това? Кой осветли проблема? Разбира се, TV7 започна и инициира този проблем. Но ние бяхме абсолютно коректни партньори в това разследване и трябва да го признаете. Трябва да признаете. Вие лично, да. И позитивният резултат накрая. Трябва да признаете здравен министър Стефан Константинов. Категорично. И трябва да признаете, че ГЕРБ никога не е прикривал сгрешилите. Ние винаги открито сме били за отстраняване на всеки, който по един или друг начин е компрометирал нашата политика. Факт тук е, че наистина бяха отстранени Константинов никога не се е случвало преди, въпреки скандалните информации в много случаи. Дора Янкова искаше дума, след което се връщаме за болницата. Тук все пак сме заедно, за да можем да кажем нещо на Девин, като възможно решение. Да, бях свидетел на това, че госпожа Дариткова заведе много фигури в Девин. Но аз предлагам, когато има колегиалност, да кажем, че народният представител Димчо Михалевски беше много активен. Да предлага политики и решения. Няколко неща. Първо искам да кажа, че отдавна познавам доктор Дариткова. Тя е един прекрасен лекар, само че е в лоша партия. Партия, която трябва сега да защитава. И съжалявам, че трябва сега да адвокатства на тази партия, но няколко неща. 1 милиард и 100 милиона Дянков взе от здравеопазването и го въртя по сметките. Тогава, за съжаление, депутатите на партия ГЕРБ мълчаха. 8 милиона за общинско здравеопазване го прибра Министерството. Тогава депутатите от ГЕРБ и правителството мълчеше. Това бяха онези субсидии към общинските болници. Госпожата е права, че 17 общински болници фалираха. И тук можем всякак да говорим за кмета. Необходимо е да има политика. Аз мисля, че за трите общини, за Доспат, за Борино и за Девин, трябва да разпишем всички един консенсус, че ние трябва да разкрием болницата там, че трябва да върнем лиценза и това е необходимо. Давам думата на господин Карадея, след това господин Палагачев. Така, нека да ги чуем. Господин Карадея. Ще има ли болница в Девин? Това е въпрос. Господин Бареков, скъпи съграждани, тъй като аз съм родом от Борино и живее моето семейство в Борино, аз считам, имайки предвид и терена, родопския терен, имайки предвид, че здравните осигуровки влизат в здравната каса, имайки предвид, че данъците са централизирани, държавата трябва да субсидира и да поддържа болница в Девин. Добре, за трите общини това е категорично. Нека да видим дали ще постигнем консенсус тук, защото после
Ще стягаме обръч, то е ясно. Господин Бареков, да се обвинява ръководство на общината в Девин за проблемите с болницата в Девин, даваме сега, това не е най-сериозният начин за водене на този диспут. Там са жителите на 3 общини, там са 30 000 души. Там са жертвите, да го кажа. Разбира се, да ги оставиш тези 30 000 души без конституционното им право за здравеопазване, това е престъпление за мене. Те хора чакаха решение близо 2 години. И когато излезаха с гайите в София да покажат своя протест, за мен беше най-логичното. 5 народни представители от Смолян, те трябваше да водят шествието. Ако бяха те отпред, мисля, че проблема до сега ще да бъде решен. Ние правим следното. Правим специален дебат, разговор за тази болница и затова ви предлагам сега само да чуем мнението още един път. И в понеделник или аз, или Моника Гаджанова, то е все едно и също, защото Моника няма да остави този проблем. Ще бъдем в Девин, каним хората на Девин да дойдат там. Ще бъдем пред болницата, каним и вас, уважаемите кандидати. Ще има един сериозен разговор за болницата в Девин. Моника, последно да обобщим мненията там. Здравейте на всички. Искам да кажа само нещо на доктор Дариткова. Аз лично обещавам да гласувам за нея. Ако тя... Чакайте бе, чуйте какво искам да кажа. Ако тя се откаже въобще да отговаря за здравеопазването. Срина 19 болници срина. Давайте пътя на младите хора като не съм съгласен, че госпожа Дариткова, която е отгоре и млад човек, трябва да носи цялата отговорност на политиката на една партия. Аз така, искам... Още мнение, Моника, искам моля. да дам думата на една млада майка. И Таня да се готви. Да. Добър ден. Аз съм... Няма да се представям. Аз съм самотна майка. Гледам си детето съвсем сама. Нямам родители. 2 години ходих по мъките тук за някакви помощи да ми отпусне държавата. Впоследствие ми казаха, че аз трябва да си дам детето на приемно семейство, за детето да живее по-добре. А вие не искате да си давате детето? Аз не искам, аз искам да си го гледам. И затова, че аз искам да си го гледам, нищо не получавам. Единствената привилегия, която получавахме до миналия месец, беше безплатната детска градина. От този месец плащаме и детската градина на тия деца, където примерно са самотни майки, многодетни майки, деца с увреждания. Госпожо, с какъв доход на месец живеете? Срамно е да ви кажа. Кажете, госпожо, защото няма срамни. Под минимума е. Този, който е официално обявение, 230. Да, под минимума е, да. И детските 35 лева. Добре, уважаеми граждани на Смолян, тази госпожа, когато взимаш 230 лева, ти си беден. А когато взимаш като нея... Не, аз направо съм мизерна, с извинение. Тя какво е? Тя си каза, тя е мизерна. Това е положението, няма какво да си кривим душата. Браво, бе! Така, дай, не, дръж си тона, моля се, моето момче. Дръж си тона, моето момче. Дръж си тона. Дръж си тона, ако обичаш. Таня, дай думата на хората там. Тук има една майка с 4 деца. 2 от тях ги е довела по същия начин. Самата жена се нарече по този начин. Аз питам, какви са тези хора, когато държавата за 230 лева ги нарича бедни? Защото истината, моето момче, трябва да се казва в очите. И не ми пука да я казвам. Така, дай думата на останалите хора. Добър вечер. Аз не съм тук дошъл да скандирате имената на журналисти. Съграждани, бъдете толерантни да се изслушваме. Все така. Пак всеки има проблеми и всеки ще си ги сподели. Аз не съм самотна майка, аз съм многодетна майка. Майка на 4 деца. И искам да им задам въпроса, карам набързо един по един, защото знам всичките, че имате въпроси, но моите, щом съм многодетна, са много. Значи искам да ми отговорят, знаят ли каква е думата и стойността на многодетна майка в 2013 година? Какви са привилегиите на многодетните майки към този момент? Не в миналия век, защото тогава ги знаем всичките. 4-то ми дете се сблъскахме, когато втората година се наложи да се прехвърля в майчеството, се сблъскахме с казуса, че на година и 6 месеца майчеството се прекратява, защото е 4-то. Аз какво да му кажа? И тук спи, вижте го. Значи ти на година и 6 месеца спираш да съществуваш ли? Защото си 4-то. И казусът е такъв, че е 4-то от 2 брака. Значи бащата на тези 2 деца каза, аз се чувствам дискриминиран, защото те на нея казват, господине, на вас може да са 1-во и 2-ро, ама на майката са 3-то и 4-то. Ама само майката сама ли си ги направи тия деца? Майката самотна ли е? Значи, след това, като оставам без майчество, отивам безработна майка. Това е казуса.
Получавам 7,20 на ден за работни дни. Значи 20 дена по 7,20 е 144 лева. За 10 месеца, защото имам стаж. Свършват ми този месец. Значи след другите 10 дни от месеца, защото те ги начисляват само на работни, аз не съществувам. Не съм нито безработна, нито работна, нито не знам какво да кажа. Прехвърлям казуса на това дете, защото това дете е с увреждания. Живо и здраво да ми е, но претърпяхме и този срив. Това дете е с увреден слух, с телк начислено, нали, пари, които му се начисляват всеки месец. Миналата година, значи парите на тези деца с увреждания, защото аз говоря за всички деца, не само за него, казусът е такъв. Тяхните пари са фиксирани спрямо минималната работна заплата. Покачили се тя, покачваха се и тяхните пари. 20 лева, 20 лева, за нас са много пари. За нас 20 лева някога караме и седмицата. Миналата година, когато в юли месец... Аз между другото, точно това искам да чуят политиците. Аз за това съм тук, за това задам тия въпроси, за това казах, едва дочаках да се тук, да съм на първия ред, за да питам всички до един, които говорят, обещават. Миналата година, когато чакахме увеличението, защото преди това те си вървяха, увеличаваха, дигне минималната 20 лева, автоматично социалните са казали, те си идват сметката, не подаваме никакви документи. Миналата година в юли месец, ако не се лъжа, трябваше, нали, беше дигането на минималната работна заплата. Чакаме сметките, няма 20 лева. Защо? Отивам в социалните, нещо, какво става, нали, щеше да има там, ние сме свикнали преди дигне увеличението 20 лева и те тогава казаха и ние не знаехме, отиваме, прироваме, казвам ви, 99-ти брой на Държавен вестник, гласуван бюджет за 2012, когато се гласува бюджета, се обнародва закон, в който стопират тия дигания с минималната на тия деца. Остава фиксирана сума така, и повече не се продължава. Кога се случва? Само кажете годината. 2012 2012 бюджета така. За 2012. Значи, това се гласува 2011 декември. Така. Отговорът е ясен. Питам аз. 23 хиляди деца, чувам сега по новините, че са за България 23 хиляди деца с увреждания, които ще получат там някакви еднократни 50 лева. Нали, заради тук тия социални политики. Ние колко загубихме по 50? 23 Проблема е, че това, който сега трябваше да стои тук да ви отговори на въпроса, просто избяга. Той даже не е в България. Слънчето, Симеон Дянков. Значи, искам... Дай думата само... Да, благодаря ви. Ще ги помоля да коментират вашия казус. Дай думата там на младите хора. Искам след това специално по маците да говоря, защото аз им обещах. Добър ден! Добър ден! Аз искам да задам само един въпрос към госпожа Дариткова. Какво ще правим с енергетиката, тъй като сега знаем, че вече има масови дела срещу фотоволтичните паркове, срещу ЕРП-та. И защо аз съм длъжен да купувам от Цветелина Бориславова ток, а не мога да купувам от АЕЦ Козлодуй? Тоест, момент, това, което предлага дори и БСП тристепенна скала, няма да помогне. Крайно време да има либерализация на пазара на ток. Тоест, аз да избирам от кого да купувам ток. Дали от АЕЦ, дали от Цветелина Бориславова, дали от ери кой си. Но аз да имам право. В момента аз нямам право. Така, прав сте. Използвам момента, тук е Дончо Дудев, те са в гражданския контролен съвет към ДКЕВР. Моника, дай му думата. Сега Дончо имаше новина, че 20% искат увеличение на електроенергията след протестите, което беше... Ще отговори, нека да чуем първо новината каква е. Първо, добър ден на всички, добър ден на Смолян. Искам да кажа, че пътуваме сега доста по градовете. Проблемите, с които се сблъсквате, повярвайте, това са проблеми и на хората от другите градове. Това са проблемите на България. Какво се случва сега? Как действа ДКЕВР? Реално, те винаги започват с една информация към нас, чрез която ни подготвят, че ще има увеличение на тока. После се почват едни обсъждания, увеличението няма да е 20%, ще бъде по-малко. 25 казаха. 25, но този път какво ще направят за пореден път властимащите? Ще се опитат да настроят българи срещу българи, защото ще изкарат миньорите на улицата. И основание за следващия ми въпрос към всички там, които са се наредили, с всички тези неща и проблеми, които казаха хората. Искам да питам, знаете ли, че вашите партийни лидери, ще ги изброя по имена, Бойко Борисов, Сергей Станишев, Доган, Местан, Янев, извинявам се ако пропускам някой, са слуги на мафията, на мутрите и на големи олигархични кръгове и на чужди корпорации. Знаете ли го това и знаете ли чии интерес вие защитавате? Ние попаднахме тук, Николай, на много интересен случай с един само ще помоля да онкоцентър. прекратим още малко за 2 минути, за да поемем въздух. Ще имат думата хората около тебе, ще отговорят. Обещавам думата и на помашката общност. Само 2 минути ни дайте да подишаме.